се пада един художник. Този художник, този човек е с дългогодишен опит, практика, образование и тъй нататък. Не е самозванец, който нещо цапа или прави. Това са хора, които наистина са художници, дълбоко вътрешно и след това създават творби. Но повечето от хората изобщо не са виждали лицата на художника, защото и в миналото се смяташе, че художника трябва да мълчи, а творбите му договорят вместо него. Само за момент си представете един художник от нивото на Христо Явашев, който трябва да мълчи за творбите си. Той направи световен фурор, само защото рекламираше и показваше творбите си в целия свят. Не се страхуваше да направи това. Иска ни се да покажем лицата на сливенските художници и не само това, да видят хората, кои са те и как работят, какво правят, защо го правят и даже да може да им зададат лично някакви въпроси. Освен това ще има съпровождащи филмчета, ще има и за тези, които отговорят на определени въпроси от история на изкуството, ще има малки награди. В следващите дни от сутрин до вечер тая галерия ще бъде изпълнена с художници. И те ще работят тук пред вас. Много добри миниатюристи имаме. Много добри рисувачи с куприна, батик. Много са ни добри акварелистите, виртуози. Тези, които рисуват в класически техники, виждаме в тях толкова класика, че все едно се пренасяме в вековете. Тези, които рисуват модерно, може да си сверим часовниците в смисъл за европейското изкуство съвсем спокойно. Ще видите и с восък как се правят, нали, картини, което е малко по-модерно. Тук някои от учениците споделиха техники, които са видяли в клас и които им са интересни. Може да покажете даже, да покажете кое беше момичето, което показа, което обича там. Тук е ли? Правят различни техники в училище, експериментират и също се получава нещо много интересно. Основното е, може би, стремежа на човека към духовност. Това е. Ако иска някой друг нещо да каже.